Уважаеми дами и господа, от осто красивия Южен парк, част от красивите паркове в столицата, както и други паркове в областните градове, градовете, по-малките градчета, както и в селата, горищата местност, когато имате един телефон, когато се ядосате, предполагам, че така е станало, започнете, предполагам само и това да не е станало, да вземете уредбата или примерно с електрическите ви умения спрямо двата кабела, да разрешавате проблема, като пръскате всяка година е нова година, фейерверки относно неуловими за окото и мирогледа частици снимки. Спрямо допарващата част и замръсителната част на телекомуникационните батерии с продължение. Аз не съм доктор, но аз съм от другата страна на доктора и го обяснявам научно, по начин, по който не съм и от правосъдието, точно и от Министерството на вътрешните работи, както от 112 не съм. Така. Но от доста ефтиното ми изказване, то може да е ефтино, но елементарно, сложно научно, спрямо моята икономическа специалност с продължението. То е също много опасно неврологично. Така че хапчето не може да ви спаси мене също от това, което казах току-що. Защо ли? Ами, хапчето е до едно време. Защото това е... все едно, че имате моторно превозно средство, гумата спада, вие помпите. Гумата спада, вие помпите. И така дни, седмици, месеци, едно е също, едно е също, едно е също. Или друг пример. А акумулатора нещо му останал, вие го оправяте всеки ден, като тръгнете да си някаква жица там, някакво продължение. Или другия пример. Извивате колата си, автомобила си или моторното превозно средство, като се сетих едно нещо от вчера или от онзи ден беше, и се ядоса, защо се замърсява постоянно автомобила ми, уж е чисто. Ами защо ли? Отговор е, че вие не осъзнавате каква власт имате относно мнението си като гражданин, да си го напишете монотонно едно и също, монотонно едно и също, и така, поне няколко месеца да издържите нервите си, както аз съм го определил, и да видите откъде идва проблема относно замърсяването и как по-добре да си изпиете две кока-коли, две кафета, два протокалови сока, примерно, сока, сокче, пастичка, продължете, за да е по-чисто. Само примера за положителност е знак, че от чужбина не мога ма търпят. Или ма търпят. Не знам. Ма това не е най-важното, да се тормозе мозъка. Но, като казах за автомобилите, то се отнася и за въпросната такса карта и билетчето в градския транспорт по области, както и в столицата, относно двигателите, които така замърсяващата част отзад се изречението, защо ние чистим, пък се замърсява отзад. Явно масленият филтър, предполагам, или въздушният филтър, или така, сега аз съм забравил съм термините, които са ми обяснявали, като съм ходил на сервиз, това е от специалисти от сервиз в автосервизите, автомобилните сервизи, заедно с продължението. Така аз по точна култура мога да ви кажа сега какво помня. Лагери, въздушни филтри, маслени филтри, масло, антифриз и течно за акумулатор, както и правилно окабеляване и обезопасяване на ел-мрежата на автомобила. Най-вече не е много хубаво да използвате стереоуредбата, уредбата си спрямо телефона, като се свързате с някакъв човек, защото за да ви е по-удобно и това да правите, трябва да вложите едни финансови средства с изолационен материал, което естествено ще ви така, по пътя на логиката елементарно, ще ви вземе част от средствата, но ако сте свикнали по този начин, не се пресняйте, ама не е много хубаво пък да страдате от... Що го правя с такъв навик, с продължението? Та това, което исках да кажа, е точно това. Тук съм на кръстовището на Т-образното кръстовище до Южен парк, спрямо съседство в по-голямо разстояние в София с други паркове.